И така, добре дошли в селския магазин. Това е типично за много от селата в Швейцария. Селските производители оставят по каквото имат в излишък за продан. Като аз в случая мисля си купа домашен ябълков сок. Една семейна приятелка в България прави такъв и е много готин. Жалкото е, че няма как да се транспортира удобно до Швейцария, иначе има и домашни сладоледи, пресни яйчица. Даже ще взема от варените две за детето за в училище. Така. И каквото още се сети човек. Всичките тия пилешки хапки, меса и прочие са правени в местните ферми. Даже буквално познавам пилетата, от които се правят, което е наистина готино. Сладка, работи. Има и кафе машина, направено е да му е благо на човек. Тъй. Значи какво вземахме? Зиус Мус. Пет литра, което ме беше 13. Да. И пикник. Яйца. Така, 14,80 общо. Така. Оставям 20. Взимам си 5,20 ресто. Да, между другото няма магазинер. Само аз съм тук и съответно, който е дошъл да си пазарува. Купуваш си каквото искаш, плащаш, взимаш си ресто, записваш в книгата. Трябва да измисля как ще го смести това с другите покупки, ама Ганю понеже не мисли. Сега ще му е сложно. Логистиката в зимни условия с тия 5 литра сок няма да е от най-лесните, обаче ще се справя по-големи глупости съм правил. И това е в общи линии. Също има и пресно млеко. Утре ще трябва да взема, защото имаме още. Идваш с бутилка, пълниш си. Benefit. И така. Това е как функционира селския магазин. Просто представете си, ако направят в България магазини, в които касата е отворена и човек сам си плаща и си взима ресто, какво ще се случи. Надявам се един ден да стигнем до това ниво на доверие, което хората имат тук.